така! Малкият клон Попи и някакъв случайен тип. Какво? Поемат към поредното музикално приключение с смелост, стил и съобразителност. Малък! Какво правиш тук? Лелео Попи, за твоя информация, аз вече не съм бебе. Вече съм голямо момче. И за мен това е ритуално посвещение, за да науча уроците на живота, куража и може би любовта. Трябва ли да даваме на бебе да кара? Не се тревожи, приятели възрастен. Имам си свидетелство за управление. Кой е голям Чупораслов? По-важният въпрос е. Ти порта ли си? Какво? Защо? Ами ти? Стига приказки, голям Чупораслов, дай газ! Трябва да намерим братята ни бързо. Знаеш какво следва? Ще катерим стени. Уморен съм! Носи ме! Бъди голямо, момче! Не искам! Този октомври. Каквото и да правите, следвайте мен! Хвани ритъма. Нашата ронда е напълно водоустойчива! Добрата стара ронда! Тролчета, бандата се събира. От 27 октомври в кината.